Отново отиваме на стартовата позиция за всички велики карания. Ето тази чешмичка при банята. Пълна вода. Колелото вече е екипирано. Гравелът вече е екипиран за приключения на дълги пътища, багажи, бутилки. Забравих да си взема таблетките за хидратиране. Ама няма да се връщам сега. Голяма работа. Не е добра полижба човек да се връща. Набързо, докато пълниме водата, ще кажа за какви ще са днеска плановете. Плана е, сега минавам през бакалията, взимам си неща за ядене, някакви примерно барчета, такива простоти, и след това се изстрелвам за Сърбия. Или по-скоро за град Босилеград в Сърбия. Никога не съм бил в този град. Никога не съм бил и в Сърбия, ако трябва да бъда абсолютно честен. Не е много дълго карането. Мисля, че отиване и връщане ще излезне под 100 км. Ще видим, освен ако не завърта самото връщане. Но не е много далече. Та плана е едно готино каране оттам да направя. И след това там да хапна нещо. Някаква плескавица. И се връщаме към Кюстендил. Айде. Още не мога да свикна на тия клипли с педали. След това се връщам към Кюстендил. Ей, това ще бъде днешното каране. И слагаме вече официален старт на маршрута. Щом Гармин е пуснат, значи нещата са доста сериозни. И ако мога да ми се закачат и краката за тия педали. Още не съм им свикнал. Така. И така, потегляме към маршрута. Екипирани. Защо говоря в множествено число? Не знам, защото предполагам зрителите идват с мене. Да, потегляме към маршрута. Трябва да минем през Соволено горе към Драговищица, едни села, да минем границата, българската, сръбската, и след това малко да караме Сърбия до Босилеград, там да обядвам. Надявам се една готина плескавица и защо ме лаеш, не мога да разбера. Добро утро и на това куче от мен. И след това се връщам. Ще видим, ще се опитам да направя някакъв кръг. Зависи как съм с времето. Но би трябвало да съм добре с това колело. Би трябвало всичко да е наред. И ще опитам да направя някакъв кръг. Това ще е първото дълго каране на гравела. Сега най-много мисля, че съм го карал 35-6 км. Така че сега ще видим как ще се справи на по-дълъг маршрут. Защото цялата идея на това колело беше да карам дълги маршрути с него. Още караме в Кюстендил. Тук е велоалеята. Тук е реката. Не съм карал колело от може би 2-3 седмици, просто така имах да правя различни неща уикендите, които, нали, взеха приоритет над прибирането в Кюстендил и каране на колело. И много исках да излеза да направя едно поне хубаво дълго каране преди сезона в кавички да е свършил. Защото ще стане после пекаляно студено и не знам колко ще е мотивация да карам.
Малко са чувствата, малко са нещата, които могат да ме накарат да се чувствам толкова свободен, като това. Е така да е рано сутрин, леко хладно, обаче има слънце и аз да съм на колелото. И да знам, че днешната задача главно е да карам. Колелото се движи много добре, много лекичко, много готино да караш без раница. Времето е хубаво, няма облаци, само ще става по-топло и по-топло. Отиваме да откриеме Босилеград и Сърбия и да си разпиша, всяк да кажа, първото интернационално пътуване с колело, но то реално ще е третото. Защото съм карал от Лондон съм карал до Париж, от Лондон до Уелс. Тук някакъв колега кара в насрещното. Насрещното си колега! Ха-ха-ха! Скарахме му се. Ето вече се откриват извън градските пейзажи и понеже е края на септември, вече всичко е пожълтяло, мирише на суха трева, абе мирише си на есен. Намираме в село Соболяно. Също доста готино село. И тук гледките са много яки. Много обичам да карам през села. Това ми е любимото. Просто атмосферата е тотално различна. Хората са тотално различни. Говоря за такива. Просто някакси е по-истинско. По-непринудено. Сега тук може би ще се наложи да погледна навигацията, защото не съм сигурен кой е завой, който трябва да хвана. Или може би ще видя табела. Но то няма и много завой за хващане. Просто даваш направо и това е. Тук следващата спирка, не спирка, той ако можеше направо на тротуара да се качи. Той ясно, че заобикаляше колата, ама е гати за обикалянето. Та, следващата точка от маршрута е Драговищица, което е сравнително близо до Светославяно. И после ще видим след тия кучета тук. Четиримата герои ще лаят ли, няма ли да лаят. Айде да тестваме. Тук гледам как леко се отварят такова, ще трябва да дадем малко газ. Всичко е наред. Както казах, те се тригаврат от колелото, ако бях слязал. Нямаше няма проблеми. Добро утро! На Зарачево, преди на тук бях хванал. Като правих един друг маршрут с планинското. Много готин. И така, сега тук може би ще трябва да погледна навигацията да видя на къде съм. Абе, на къде да съм, освен за направо? Вчера се опитах от планинското колело да си прехвърля стойката за телефона на това и по трудния начин разбрах, че е несъвместима с това колело. Ей това тук пластмасово капаче го щупих. Опитах си да навия болта. Това е за щастие лесна за поправяне щета, ефтина по-скоро. Лесно, не знам колко лесно ще намеря такова. Абе.
Я да погледна аз навигацията за всеки случай, че не съм сигурен дали не съм хванал грешен завой някъде. Сега ще видим. Комут. Еми... Така е. Направо има завой, който води към Драговищица. Драговищица, Горановци, Долно Уйно. Значи като гледам съм си точно както трябва. Така, цак-цак, завоя и към Драговищица. Еми това е. Почваме леки катерения. Определено с тези... Айде. Определено с тези обувки и педали катеренето е по-лесно. Просто това движение на педала назад, крака си го поема и е много добре. Енергията не се губи. Да, от Уманци 23 км. Окей. То там е границата. Добре, значи специален апдейт на ситуацията. Минал съм 8 км, 23 до границата. Продължаваме към Отоманци. Сега дупки от кошуми ли беха на табелата, не знам. Надявам се, не. Скоро трябва да влезнем в Драговищица. Как готино се открива планината просто. Иска да го снимам това. Защото е страшна красота. Влизаме в Драговищица. Много готино спускане и продължаваме към Отоманци. Тук честно казано, като видях на табелата как има 10 завой за треклено, за секунда много се изкуших. Ето го завоя, треклено 30 км. И за секунда страшно много се изкуших дали... Естествено, и Босилеград е страшна дестинация, нещо ново, което не съм карал. Обаче Трекленския край е толкова красив. И там имам още недовършена работа. Да поздравиме тук дядовците, ето ският кафенце. Трекленския край е просто изумително красив. Любимия ми край. Един път съм ходил и ми стана любим. Имам недовършена работа, там има села, които искам още да посетя. Един човек ми каза за някаква пещера. Абе, на много места има там, не искам да отида и да правя такъв за 2-3 секунди, като видях треклено надясно и си викам, абе, дали да не мина. Ама има време, ще си ходя и пак до треклено много пъти. Искам да обиколя всяко кътче на този край. Пусна GoPro-то, защото аз съм минал от друга страна на Горановци, на един от последните ми маршрути. Горановци е адски красиво село. Адски красиво. Тия къщи изглеждат просто невероятно. Трябваше да го снимам това. Тук влизаш и те посрещат ни страшно красиви къщи. Направо не мога да повярвам. Толкова изглежда различно от другите села. Добро утро! Заслужава едно кафе да си спия тук.
Да. Тук просто си заслужава да си спие едно кафе. Това е изключително красиво село. Аз направо съм изумен колко е красиво. Заслужава си първа спирка тук. Добро утро. Да, значи си продължавам направо. Ще продължаваш по свата, ема се отбиваш никъде И си излизам горе на Отоманци. долу иду, нагоре иду, на кое. И после Отоманци, да. Като минеш от Оманци е граница. Така. Ама той е далечко, не е съвсем. Знам, аз съм излезнал да се возя дълго. Тук страшно ви е красиво селото, аз направо не очаквах. Хубаво, ама няма хора. Страшна красота, такива хубави къщи. Има си къщи, има си. Тук сме били около 300-400 души некога. А сега колко са? 5-60 човека и Толкова са станали, да. лошо. Ама страшна красота, толкова много хубаво. Пенсионери си е убаво, кой си е здрав, да си работи градини, тук се ражда всичко. Да. Череши, масливи, ябълки, праскови, всичко се ражда. Градини, домати, чушки, ама... Почнаха и по-млади хора почнаха да се връщат на село. Има тук купуват къщи. И по-млади хора почнаха да се гледат. Не става, да. Не го паузирах. Не паузирах стравата, ама се тая. Чао, жива и здрава да си! Значи, тук нямах нужда физическа да почивам в Горановци. Обаче толкова направо му удари главоломно колко е красиво това село. И природата, и къщите. Тук си говорих с една баба, сами минаха граничарите и с тях си говорих. Ги питах граничарите дали за навръщане знаят някакъв готин маршрут, защото това връщането ще ме докара пак тук в Горановци. И единият граничар вика да се спусна в Драговищица, там е един мост, да хвана и към Шишковци ли каза, че излизам или нещо такова. Но да, Горановци, страшно красиво село. Браво! Поздрави на хората, които живеят тук. Пих едно кафенце. Още не съм гладен. В това кафе, дето бях, гледат, че правеха принцеси. И много се чух дали да не взема една принцеса. Обаче не съм гладен. Да караш... Щеше да е от лакомия. А да караш на такъв пълен корем е вахти ужас. Изключително красив как да изглежда. Влизаме в село Долно Уйно. Направих, може би, буквално 2 минути почивка преди това, за да си спра мобилните данни, защото тук вече наближаваме сръбската граница, следователно наближаваме сръбските клетки за телефон, за интернет.
и цените са скандални. И си спрях интернета и се оказа, че нямам никакви свалени плейлисти на Spotify, защото заради някакви проблеми с банката нямах карта един месец и премиума ми свърши. Те Spotify са, като не си платиш премиума, махат ти веднага премиума и ти трият всички плейлисти, което е някакво много тъпо. Така че сега съм малко без музика, ама може би последния игра ще хвана Wi-Fi, ще си сваля моят любим плейлист на Шай. Сега влизаме в село Долно Уино, никой не съм бил тук, като гледам и това от селата, където не са останали много хора. Но изглежда красиво. Баня здраве, имаше баня там. Тук като гледаме красиво. Автоначалник. Много ми интересно каква ми е историята на това село. Здравейте! Да, наистина е интересно каква е историята на това село. Ето току-що ми спря музиката. Може би просто ще прибера слушалките си малко. Не се притеснявам. Че хабат батерия. Така, Долно Уино. Мисля, че може би около още 7-8 км до границата. Долу каравана има. Много обичам да обикалям из тия села, защото това си е моя край, моята област. И съм толкова благодарен, че постоянно има с какво да ми изненада. И съм сигурен, че не съм минал дори 10% от краищата. Трябва да седна и да си записам всичките села, които съм минал, посетил и да видя дали ще дойде някой ден в живота ми, в който ще мога да кажа, че съм бил във всяко едно село в Кюстендилска област. Това ще бъде голямо постижение. Тук пътят е много готин, много красив. Карам си само покрай реката. Коли не минават. Само вятъра е леко дразнещ, но нищо не е, бе. Нищо особено не е. Аз съм почти на границата, което е супер добре прогресирам с времето. Оха! Това не знам какво беше. Не знам дали се видя на камерата, ама някакво животно скочи. Не знам, куче ли беше, лисица ли беше. Не му беше пукава опашката. Явно се опоши от мене. Ама не знам какво беше това животно. Имаше дебела опашка. Ама не знам какво. Кой знае какви животни тук има. Вече си влизаме на границата, защото като гледам тия камери, чакай сега, тук въпросът е хващаме ли моста или продължаваме направо. Не да се хващаме моста. Обаче това не пречи да погледнем. Готино мостче. Ние сме надясно. Сърбия 3 км. Почти сме тук. Спокоя, че всичко е наред. И ето я. Границата. За пръв път ще минавам граница само на колело. Сега ще видим. Това е процедурата. Ето границата, както казах. Спирам сега камерата, да не кажат нещо, че ги снимам. Айде, българската граница е мината и след тази табела сме официално в Сърбия.
Готово. Вече сме в Сърбия. Спирам го GoPro-то и тук, защото не искам да снимам на границата. Той човека си ме пита, това да викам или не снима? Викам, не. Супер главоломно посрещане в братята сърби. Наближавам границата и гледам пак като на българската. Две такива кабинки с бариера. Гледам на първата кабинка без прозорчето никой. Викам, сигурно са на втората. Тръгвам към втората кабинка и тръгвам да спирам там. И вътре, като изкочиха от митницата някакъв, като изкочи мъж и жена граничари. Като почнаха едни караници, то вика, това да не ти е магистрала тук, откъде минаваш, че се удариш у бариерата, не пише ли стоп? Като видиш стоп, спираш. И аз викам, да бе, ама аз мислех, не видях никой на кабинката, мисля, че на втората кабинка има някой. Защо гледаш? Па видял си. Викам, извинявам се много. Не се извинявай. Много лют беше този сърбин. Надявам се другите братия сърби да не са като него. Да не е презентация. Карам официално в Сърбия. Много обичам такива маршрути, които всеки 1 километър ми е нов. Тук черква има. 32 км от входната врата до Сърбия. Едно от предимствата да живееш в Кюстендил. Коминци. Това не знам, село ли е, градче ли е. Както казах, тук абсолютно всичко ми е непознато. Да видим. Красиво е. Даже много красиво тук в природата е същата. Не сме чак толкова раздалечени България и Сърбия. Да все пак съм на 35 км от Кюстендил. Така че природата няма изведнъж да се появи чисто нова природа. По-скоро разликите са може би леко как изглеждат къщите, какви коли карат хората, градините, такива дребни неща. Чак да се смени толкова много природата и гледките няма как. В Радичевци. Така с колегата се поздравиме. Радичевци и времето се стопва. Вече е по-топло, няма го ветъра, си има го, ама не е толкова силен. Да видим тук са сръбските кучета, дали са пичове или не. Да видим. Няма. Сега няма нужда. Това си беше упорито. Това не знам. Аз ли се филмирам? Вече много тежко. Но тук си ми е на мене вече доста различно си ми изглежда. Подобно, но различно. Усеща се, че си е друго мястото. Много повече гледам тук, може би има хора по селата. Гледам в много къщи закачени. Хората си сушат чушки. Но е много красиво. Не знам през кое село тук що минах. Забравих му името. Аз се разцъквам напред. Не знам колко километра има до Босилеград. Ето, Радичевци. Не знам колко километра са до Босилеград. Не мисля, че са много. Може би
15-20. И да, мисля да стигна, надявам се намеря нещо да хапна. Няма да отварям навигацията, въпреки че тя и без интернет би трябвало да работи. Но няма да отварям да проверявам, освен ако не съм супер... Не загубен, ама ако не се чуда, ако не съм на кръстопът без знаци или нещо такова. За сега път е само за направо. Ще гледам да е максимално такова exploration. Всичко да е ново, без да гледам навигацията. Точно до дестинацията ми. 10 км от границата. Ще търсим някъде да се закусва. Да се обядва, не знам. Но табелата за Босилеград я минах. Вече съм официално тук. Сега ще търся някъде да се хапне, нещо да се пине. Да видим има ли нужда да се обменят пари, защото имам само левове в мене, но доколкото знам нямат проблеми с това да взимат левове, ако не ще търсят Change Bureau, въпреки че тук не ми изглежда много като място. Ето може би има Change Bureau, но все пак аз съм самото начало на града. Съвсем спокойно може и да намерят. Така, това е. Официално съм в Босилеград и толкова готино тук, просто навсякъде минаваш и мирише на землини. Мирише на печени чушки, на дървесина, хора режат дърва, пекат чушки, готвят се за зимата, землини. Много готино. Така, дейта е. Хапнах много добре в Босилеград. Нещо бях загубил надежда, че е много рано и че никъде не мога да ям скара. Обаче видях някакви пичове там пиеха кафе и отивам и ги питам, бе, знаете ли, викам, тука къде скара правят да хапнат? Той вика, да бе, тука. Кама, влизам вътре и си поръчах 2 плескавци с хлебче, с гарнитура, беше салатка и една количка. Така че съм се наял много добре. Даже ми е леко тежко, ама леко. И сега даваме обратно за... Връщаме се към Кюстендил. Ще видя за обиколно ли ще минавам. По царски път ли ще се върна. Малко ме яд, защото без да искам си спрях стравата. Гармина го спрях на 40 нещо километра и сега го пусках. Пускам го пак, ще станат 2 карания. Няма да взема чаленджа, където е 100 км каране на един път. То ще бъде на един път в истинския живот, но не и в Страва. И тук е добър момент да се замисля дали карам за истинския живот или за Страва. Те ще се появят и двете, но просто обичам да ги събирам тия виртуални трофейчета, буквално иконки. И това е. Предполагам, че съм вече направил около 50 на километра. Още толкова за връщане. И това е деня. 100 км днеска. Доволна. Доволна работа. Първото ми соло каране до друга държава. И това от метнато. Готино е. Босилеград е малко готино градче. И така. Да видим дали ще се върна през някакъв друг път или не.
но определено мисля, че пак ще се озове в Горановци при всички положения. Наближавам пак граничния пункт. Вече си е топличко. Жегичка. Почвам да се потия. Но да, наближавам граничния пункт, така че спирам се малко камерата. Минавам сръбската, българската граница и след това започва завръщането към Горановци. И оттам ще реша по какъв начин ще се връщам. Дали ще е по същия царски път, който дойдох, или ще през някакви заобиколни села. Още е сравнително рано. Колко е часа в България? И 12 часа. Така че имаме време за още някакви неща да се правят. Сега ще видим. Вече минахме и двете граници и официално сме обратно в България. Това беше, преминаването на връщане беше много по-чил, някакси на отиване и това малко ми афектира карането, след това настроението на отиване и на нашата граница. Мисля, нашата граница някакво винаги им чувството, като имам интеракции с полицейски лица в България, че съм направил нещо. Особено на границите, но това е разбираемо. Все пак това е важно нещо, защото всякакви хора влизат. Но да, имах някакво такова много странно чувство. На българската граница на отиване беше окей, полицая беше пич. Питаме, нали, какво става, къде ще карам, такива неща. Те трябва да ги знаят тия неща. Не ми е студено такива работи. На сръбската граница просто карах към кабинката, където се дават документите и оттам изкочиха, нали, този сръбския полицай. Те бяха мъж и жена. Жената беше много лъчезарна и спокойна, ама това направо беше полудял. Това тук магистрала ли ти е? Ти луд ли си? Къде си тръгнал? Не виждаш ли, че пише стоп? Чакай малко, приятелю. Стой си в кабинката тогава. Те бяха седнали вътре в сградата. И това някак си ми афектира самото каране, като влязох в Сърбия. Особено на началото се чувствах някакво все едно, не знам, все едно ще стане всеки момент нещо много тегаво. И много интересно човешкото мислене, защото реално, нали, да, в друга държава си технически, да, в смисъл не технически, реално си в друга държава. Обаче, пак, нали, то е доста близко, на 35 км от Кюстендил. Обаче, вече имах някакво такова много странно чувство, мозъка ми превключи на някакво чувство, че съм сам в някаква друга държава, което на практика беше реално. Но прекалено много това чувство се избистри, засили и от първите примерно 4-5 км в Сърбия направо ми беше някакво супер странно, супер такова, като в някакъв филм се чувствах. После мина. После всички бяха супер големи пичове, с които се видях, реално нищо не е станало. И да, хапнах много добре. Върнах се. Времето вече е жегичка, но тук път е доста сенчес. Така че съм доволен от това пътуване, в това каране. Определено ще се върна пак в Сърбия, защото видях някакви черни пътища, дето водят до някакви черкви, някакви села. Интересно ми е да ги обиколя тях. Така че бих се върнал със сигурност да карам пак. И общо беше доста готино изживяване. И това, да, от началото добави някаква така странна тръпка, нали. Самото посрещане, той като ми се скара митничара. Много беше агресивен. Викам, какво става тук, бе? Да не... Като някакъв престъпник все едно.
Но навръщане другия митничар беше голем пич. И да видя баня здраве. И да им ползвам туалетната. Баня здраве, това сигурно е била такава обществена баня. Ох, се трябва. Много интересни села тук просто. Обратно в красивото Горановци. Аз съм връщам се и съм удивен от това село. Колко е красиво просто. И сега мирише някой си прави боб за обяд някъде. Но вижте за каква красота говорим, за какви къщи. И сега с тези обедни миризми още по-чаровно. Сега тук трябва да направя решението как ще продължа с връщането. В момента съм 28 км. Така да е, 28 км съм изминал от Сърбия. Което ме слага горе-долу на 60-70 общо. Алка ми ще готвим на чесъл някъде. Сега тук въпросът е тук е как да процедирам с връщането. Да продължа ли откъдето дойдох или да го направя малко по-заобиколно. Чувствам се добре. Трябва да видим колко е часа. 1 часа е. Да, и се чувствам сравнително добре. Така, вече излизам от Горановци. И сега тук е въпроса дали чувствам се добре. Сега не знам вече натам какви са пътищата, на къде водят, през кои села. Сутринта, като бях в Горановци, като спрях да пия кафе и дойдоха граничари и те да пият кафе. И аз ги питах и единия ми каза, като изляза от Горановци, някакъв мост да търся наляво, пък по него да се спускам. Сега, значи, ако съм го разбрал правилно, трябва всеки момент някъде да се появи въпросния мост или въпросната възможност да отбия наляво. И това не знам откъде ще ме прекара, но това GoPro батерията почти му падна. Не знам докъде ще откара. Аз имам с мен резервна батерия на такава за зареждане, ама тя нямам кабел да зареждам GoPro-то. Не знам докъде ще откара това GoPro, което не е проблем. Аз, примерно, мога да извадя и да снимам определени места, части на маршрута с телефона. Имам батерия, имам храна, само една туба вода имам, която е леко проблемно. Защото ще ми трябва повече вода. Ако по пътя не намеря някъде вода, трябва да се отбивам в някое вятър. Да се отбивам в някое село да намеря, което също не е проблем. Така, решение. И решението е, видя ли някъде някаква отбивка, ще я хвана и ще карам до 3-4. Още 3 часа каране мога да ги вкарам, мога да ги събера. Отчетено и първото ми падане с клипля с педалите. Просто тук не знам колко е път за гравела. Колко ще бъде бутане. Влизаме леко в зоната на здрача. Но който и който иска да каже, че просто тук стана прекалено стръмно и каменисто за гравела. И нямах скорост. И усетих, че колелото спира. И не, ще оживея, дръскотине. Усетих как просто колелото спира. И викам, такъв най-смело си паднах настрани като пич. Айде. Не знам дали го продължавам много нагоре, защото
Не ми изглежда супер гравел френдли тука. Сега ще видим какъв ще стане пътя. Айде де! Ще моля да се закачиме. Така. Трябва да се науча много бързо да си махам краката от педалите. Да, сега го махнах бързо и мога да подпра. Тук обаче става повече планинско колело, отколкото гравел. И не знам колко да продължавам напред. Не знам колко време е такъв черен път. Дали да завърта обратно, да давам ли още напред. На 32 км съм в момента. Обаче не знам колко е такъв чекъл. Така де, такъв черен път. Това като гледам... Айде де. Като гледам, че ще си е бая въртене. Така е, то няма проблем това. Проблема е гравела. Че ако стане така доста ръмбаво, то така го дава чак до Церовица. Идеята ми е дали просто да не се върна назад по царския път и да кажа thank you and goodbye. Решения. Мисля, че ще се върна. Надъхан бях, но това не е за гравел. Това си е много планински път. Не знам. Не. Също знам. Със сигурност ще завърта наобратно. Това е ясно. Тук лека по лека много внимателно надолу, защото да, това просто не е терен за това колело. Хубаво, то е гравел, но това тук си е според мен е за планинско колело. Тук много внимателно. Много внимателно спускане, да няма падане втори рунд. И да. Това тук определено не е за гравел. Трябва да се знае кои битки човек може да вземе и кои не. Тази битка не мога. Реших просто да такова. Реших да се върна по този път и да измисля нещо друго, ако ми дойде на ума. Защото това горе си беше чисто планинарски път. Насякъде изпопадали камъни и то доста големи. Гравел не е колело за този терен. Така че да, понякога човек трябва да знае коя битка може да спечели, коя не може. Можеше да вкарам някакъв инат и да го избутам много, но аз като погледнах GPS-а, целият път, цялото изкачване е такова. И не си заслужава да го бутам това колело 10-15 км на жегата по ръмбавите камъни с тия обувки, с които едва се ходи. Така че доста... Така че да, реших да взема... Взех решението да си карам по шосето и това е. Дадох в Драговищица и тук хванах завоя към Шишковци. И мисля това да правя. Мисля да се прибера през Шишковци. Колкото километра стана, толкова.
ще е заобиколно. Просто исках да се връщам по абсолютно същия път. Нали, не, че не съм го правил преди. Исках да се върна през нещо по-ново, дето не съм виждал. Ако бях с планинарката, щеше да се всичко да е 6. Също то ще ме пуснали да мина. Ево. Той без да трябва да ме задмине сега. И така. Ами това е. Приключваме днешният маршрут в Шишковци за награда едно сладоледче. Общо взето беше много забавно и много готино. Малко ме яд за това падане, не заради ръката, заради това, че една от дръжките на колелото съм я наранил леко, но какво да правиш? Можеше да има далече по-тежки жертви, считайки, че днеска ми беше първото каране с клиплес, педали и обувки и на такива километри. Така че това мисля да бъде всичко от мен. Той без това най-доброто му свърши батерията. Това мисля да бъде всичко от мен. Беше много забавно. Ще върна пак да карам по Сърбия, ще търся по-различни места този път. Да съм доволен. Сега ще се прибера да се почивам. Вече до следващия път.